Добър ден, Валентина търся. На телефона. Обажда се Захарин Бакаров от шоуто Шоу на милиони. Кажете. Здравейте. Понеже сте регистрирали билет и току-що бяхте изтеглени, Да. само да питам, имате ли бански? Какво да имам? Бански пояс? Имам, да. Защото печелите 5-дневна, 5-членна, 5-звездна екскурзия до Чикаго и назад. За една седмица за двама в семейен хотел Бостън 2 звезди. И това не е всичко. Към екскурзията получавате 1000 зимбабвийски долара. Също така печелите целодневен пропуск за разглеждане на Ниагарския водопад отблизо. С all-inclusive плуване и снимка с делфините. За да си получите наградата, трябва да дойдете на улица Мечев връх номер 8. Носете с вас акт за раждане, лична карта, медицинско, здравна карта, виза, свидетелство за съдимост, копия за завършен 8 клас. Потеглянето ще се случи на 25 декември в 3 часа. Пристанище Вилин, трети коловоз. Параход Golden Dreams за Виена. От Виена ще бъдете прехвърлени на влак за Прага, където ще бъдете посрещнати от нашите любезни спонсори на чешка бира номер 1. Не прикалявайте с бирата, защото рано сутринта дирижабълът Golden Dream 2 ще ви отнесе на границата на Белгия и Холандия. Тъй като това се пада на 6-тия ден от вашата 7-дневна екскурзия, вечерта преди лягане подгответе вашия багаж, защото на сутринта от 14-ти коловоз на гара Ватерлоо тръгва първия влак от Брюксел за Павликени, който ще ви отведе до вашия дом. Друго. Ами това е. Кажете ми, това не е ли една сбъдната мечта?